И така, здравейте хора, съм да Промастър БГ, както виждате, това е втори епизод. Извинете, че на първи епизод, когато разхождане на куче, не написах първи епизод, защото без да искам забравих. И сега пак сме зад блока, където преди бяхме. Може другия път, утре, ако са такова моят приятел, ще снимаме. Как гледка. Пиши. Вчера не беше толкова дълъг клипа, но днеска мисля, че ще бъде. Има сливки. Ме много пече. Блока става много хубав отзаде и отпред. Само дето отзаде нещо взимаше да излезе от тези железните. Те излизаха. Както е той, само дето там, защото ще се слага такова мрежичка. Кай, ходиш до туалетна или ще си играеш? Хора, днеска... Чакайте само да видя нещо. Добре, видя го. Вчера е там един открадна на единица парите, защото бяхме сплатили за матч да поиграем, то било безплатно и този човек започнал започнал да взима парите и да побегне и тия ги го гониха поне един час половина. Не знам колко там. И благодаря за тези два съба, който бе втория, много съм благодарен на него. Ако ме приятел, ще бъда още по-благодарен. Сега ходя по той. Не знам дали толкова стабил. Стабилно. Така мисля да отидем на там. Кари, идваш ли? Защото семена е там. Ще може да... Пойди го. Не, хайде. Ама, махни го, ма. Това, хайде. Вчера не беше дълъг клипа, защото даваха и... То много грещо, аз изпотявам. Даваха и такова. Едно лекарство и зато и беше 5 минути клипа или колко там. Да, майче 5. Даже почти 6. Така санираха блок. Сега ще проходим малко наоколо. Даже можеш като вчера да бягаме. Чакайте. Не. Нали знаете, сега, що имам 2 съба, 10 лайка. Всеки път и 3 по 5 лайка, като стане до 10 би трябвало да са 100 лайка. Чакай. 2, 10, 3, 15, 4, 20, 25, 30, 35, 40, 45, не 50. Това ще бягаме. Добре бе, настигна ма. Ето много горещо направо да ни бягам. Кари, чайте, ще ходя до туалет. Да, пишка. Айде ще. Тука. Какво беше той? Хора, някакъв минал тука. Ехо. Да фък? Видяхте ли го на камерата? Хора, нещо черно беше. Голямо. Поне толкова. Той. Сега кучето ми ще... Чакай, няма го затичам. Бати якото. Трябва да прави си базичка. Прави си место, къде да... Така да ака. Кари, хайде! Сега тук И там си бяхме направили една база, където единият
чупи, един наш приятел. Правихме и той, защото му пуснал холграйдера отзаде и само разрушил цялата база. Удрал я, докато не я щупи до край. Някакви се викат. Ай хора, зад и този камион нещо мина. Нещо е така черно. Не знам какво е, ама много се оплаша. Това сливки ли са? Да, сливи са. Айде, чуба. Днеска може и да снимам как Днеска може да снимам как играем матч, само нито да не си таком камерата, защото като я трусам и нищо не може така да се зачете. Чакайте само да видя. Ей тъй. Хора, този клип няма да е 5 минути, ще бъде 10 минути, защото клипа на мен е по 15. Ето хората къде се викаха. Заради вятъра може да не се чувам толкова схубал. What the fuck? Нали ходи до туалет, наред дошли? Добре. Моят приятел Пича Хек, ако го знаете, той има само един акаунт на YouTube. Кари! Чакайте. Добре. Тук имаме една въртележка, където няма седалки, не знам какво трябва да правим. Ние тук са таковаме. Чакайте. Тъй ще завъртя. Тя не може да се върти. Тя защото има листа. Ма все пак и тъй. Не става за нищо. И трябва да го махнем, трябва да ги оправим. Така. Там има едно такова, къде сега се пробвам да се кача на него. Ето и там. Кари! Тука! Ето и там. Ще се опитаме така с надолу с главата. Само да ни падне, защото камерата не знам как ще я държа. Ще трябва някъде да се я сложа. Само дето няма да мога. Аз само тук стъпвам. Сега на малко ще гледате и ръката ми, защото и ще гледате и малко... Не. Така. С една ръка, what the fuck. Не мога да две ръце, хора, камерата е в мене. Той с телефона ми да е. Нали дайте, защото втория съп не знам от кой е. Не знам дали е от мой приятел или не. Кари! Би трябвало да е от мой приятел, защото все пак такова. Чето съм да видя нещо. Добре. Само дето, защото... Кари. Само дето, защото... Той където, ако го знаете, Радака БГ. Кари! Карино! Където е Радака БГ. Не знам как... Но... Как е? Яде. Хора... Просто му пишете Радака БГ на английски. Тя откъде мина. Айде, вижте. Гуми. Български. И сега не се прибираме, защото все пак правим обиколка. Може да направим една обиколка по бягането и да заобиколим малко. И ето и тук да се върнем. Така, Кари, айде. Ето и ще бягам, камерата няма да я движа. Ма не влизай в моята кръка. Малко и акватия. Окей. Кари! Давай. Има и едно друго нещо да се качиме, което е маничко нещо. Ето е там. На той. Ето и
Тия като бяха нови, всеки път съм си играл тука с един мой приятел. Тя се подуши нещо и сега се... Ето идва. Ето и връзката ми се отвърза. Аз ще чакаме и тука. Все пак има и сенк. Сенк, а не сянк. Кари! А, ето. Тя просто... Кари, здрасти. Скрила на той. Бати мухата, ма. Добре, кога дойде моят приятел? Хора, само да ви кажа, може да ме търсите в Snapchat Musical.ly. В Snapchat майче бях Пламен Георгиев. Вижте ако е сладка как гледа. Чакайте. Кари! Кари! Вижте я, бе. Окей. Само да правя камерата. Това ще е всичко от този епизод. Надявам се да ви харесал. 10 лайка. Ако искате, абонирайте се и баба. Да не забравяйте лайковете. Искам 10 лайка. И само тя... И да, чао! Всичко беше на линия. Аз бях на линия и да, чао!